d'autres façons de se quitter. Quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider. Dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire à trop s'aimer. D'accord, la petite fille, pour moi souvent te réclamait, presque comme une mère, tu me bordais, me protégeais. Je t'ai volé ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. À bout de mots, de rêves, je vais crier. Je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. D'accord, je t'ai confié tous mes sourires, tous mes secrets, même ceux dont seul un frère est le gardien inavoué. Dans cette maison de pierre, Satan nous regardait danser. J'ai tant voulu la guerre de corps qui se faisaient la paix. Je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une Ей, десет, що ти скакне? Кажи ме, това чувал да в някъде това. Мога, живи. Това е истински. Само još не знам. Да видим дали сме оцелили размера само. Точно е, нали? Спокойно си пиеш, просто не истински. Много си щастлива. Си изненадан, за да усетиш. Откъде ще дойдеш? Само господин с камерата ми беше малко съмнителен за нас. Ама се разбрах. Значи това ти е сертификата, за да не се чудиш за пръстане кое какво е. Няма да сметна, че е фалшиво. Не, нещо не ти става или нещо има проблеми, за да го смениш. Или да го реагирате. Какво? Нищо. Трябва да си пиза малко. Не, здраве. С сокче. После ще дойде друго. Добре. Отклоняваш то вниманието. То...
Там случайно, за някоя друга маса да се объркали. Сега спокойно може да си разсипиш нещо. Не ти се иде, нали? Защо? Точно днеска. Първата възможност, която има. Игната няма да позволява. Луната. Луната да аз винаги го говоря. Добре. Да няма новолуние. Нещо, припомня началото. Не те да разкажа. Ами, 2010 година. 2009-та. Да, 6 години фактически навършваме на 8 ноември. Както тръгнахме, сега 2015 навършваме 6 години. Ми беше по интернет, запознаваме с Skype, аз се потърсих много пъти. Писах и тя ме отбягваше, за да мога да си почувам, нали? Аз мислех, че той е терорист. Да, нали, си Защото имаше пращате много смешна снимка. странни снимки. И един ден, нали, предложих пак от многото предложения да се срещнем, нали, да се видим наживо как е, що е. И тя пак ми каза, нали, нещо, че увърташе пак. Обаче аз, нали, се ядосах и казах, добре, както и да, няма значение. И обаче, нали, така се стекаха обстоятелства, че се срещнахме за първи път на почтата, централната почта в град Пловдив. Аз се чаках отстрани в парка, нали, едва ли не, за да видя, нали, кой ще дойде, да не е някаква измама или нещо. Не, да, някой мъж. Да. И видях, че, нали, съответното момиче, тя, Надежда, е на мястото и реших я да се разкрия. И от тогава тръгна, нали, нашата връзка. После продължихме да излизаме, тя отише в Благоевград. Аз ходих понякога до нея, понякога в Пловдив, бях на квартира, тук живеех в Пловдив преди. И се срещахме много пъти. Впоследствие се прибрах в град Първомай. Тя продължи с мене по този път, макар и труден за нея. И просто реших накрая, че сме един за друг и няма за какво повече да я лъжа и да крием чувствата си един от друг и реших да обвържа нашата любов с един красив пръстен. Ти ли го хареса? Аз го харесах, да. Без майка. И малко, и малко. Отчасти, но не ми е помагала, нали? Аз си го харесах пръстена. Сега остана да обмислим дата за по-нататъчната сватба, която ще се състои скоро. Скоро. Днес е 22 април ли? Да. Или е май? Април. 22 април 2015 година, град Пловдив, ресторант Хемингуей. Всичко телеграф. Втори етаж, последна маса. Все едно си на интервю. Щастлива ли си, Надя? Щастлива съм, аз съм в шок сега. Що? Защото, значи първо се държеше леко подозрително вчера и днеска, обаче все пак не съм подозирала, че точно днеска си решил да ми предложи. Обичам.
d'autres façons de se quitter. Quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider. Dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire à trop s'aimer. D'accord, la petite fille, pour moi souvent te réclamait, presque comme une mère, tu me bordais, me protégeais. Je t'ai volé ce sang, on n'aurait pas dû partager. À bout de mots, de rêves, je vais crier. Je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Може да видиш от моя корпус. Аз отпечатам. Започвам. То вече интервюта да говорите. Може и ти нещо да кажеш, ако искаш. Не значи пръстене от много време се каня да го разгледам. Разгледал съм с интернет, разглеждал съм сигурно половината магазини за пръстени, за златарска, за пръстени. Из Пловдив, то не беше МОЛ Пловдив, то не бяха Отец Паиси. Да, изброй ги всички. Да, реклама няма да правя. И просто, разглеждах, събирах информация, чаках удобния момент, то беше горе-долу преди месец. Просто ще го видиш там. Практически пръстена беше закупен. На 9.04.2015. 9 април. Много скоро. Бяхме дошли специално заради това в Пловдив с моята майка. И да ми помогне в избора, аз вече си имах на представа какво искам. А вие казахте, че да направите документ. Да, това го имаше. Обаче главно, заради пръстена беше. И влизахме насам, влизахме натам, не ни харесваха хората, в смисъл отношението на повечето продавачи. И затова избягахме магазините. Не се бяхме справили, не се бяхме справили на някаква цена, примерно. Или определен пръстен. Просто искахме отношение да бъде с мерак предложен пръстена. Това го прави специален самия пол. И се спряхме на Отец Паиси, на един златарски магазин, за който бях събрал допълнителна информация. И още с влизането видях 8 пръстена бяха и аз харесах това. И реших, че ще стане точно. Бях взел за мярка един от нейните пръстени. Където го прибрах. Той не е голям. Да, голям ти е, обаче с продавачката и тя с нейния дългогодишен опит събрахме нужната информация и как ти сега пръстени. Че не е точно. Не шава много. Може... Не стяга много. Просто това беше, Исках всичко да пасне, да й хареса. Щом на мене ми хареса, значи на нея ще й хареса. Нали, ви харесва ти пръст? Или горе-долу? Не, не харесва. Всичко, което ми харесва. Всичко, което ми бъде хубаво. Радвам се, че ти харесва, с любов съм ти го купил. И още повече, че го избра на твоята ръка. Усмихни се сега малко, защото след години като гледаш това, бръчките вече ще са повече.
Обичам. Малко изрядно. Cheers. Искаш ли малко от моето? Може малко. Аз се сещам, обаче не мога да го кажа, защото ще се разрева. Какво? Кажи го ли? Реви се чао. Ай. Кажи ли? Страх те. Не, просто. Срам те. Ще развалиш грима. Утре си вече с друг грим. Гледай мене. Мене не ми пука. Кажи. Какво може да ми кажеш? Кажи сега да замълчи за вече. Ами, освен че обичам теб, обичам твоите родители, роднини. Защото са много хубави хора. Някой на мен. Сигурно семейството е много важно. И ако не се разбереме, няма как да станат нещата. Моите родители също. Смехни се нещо по-благ. Защото е така. И си на детектор на лъжата. Аз не съм за такива идеи, защото съм много... много емоционална. Аз не съм твоите родители. Близки братовчеди. Други? Ма най-вече тебе хареса. Quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider. Dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire à trop s'aimer. D'accord, la petite fille, au moins souvent te réclamait, presque comme une mère, tu me bordais, me protégeais. Je t'ai volé ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. À bout de mots, de rêves, je vais crier. Je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. D'accord, je t'ai confié tous mes sourires, tous mes secrets, même ceux dont seul un frère est le gardien inavoué. Dans cette maison de pierre, Satan nous regardait danser. J'ai tant voulu la guerre de corps qui se faisaient la paix. Je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime.
comme ça.